Уважаеми зрители, вероятно повечето от вас са гледали какво направи един жител на село Калипетрово, Силистренско. Побеснял от това, че няма ток цяло денонощие, той нахлу в офиса на Енергото с кара и хранителни продукти, за да си направи там ядене и междувременно да им се скара и да поиска да му пуснат веднага тока. За да разберем повече за този човек и причините да го направи, аз го поканих днес в шоуто. Представям ви Калипетровеца. Какво ме кара да сядам, искам да ям, бе! 24 часа не съм ял, бе! Добре, бе, добре, ме. Къде ма контакти, бе? Къде ма контакти тук? Аз за какво плащам 24 да ям ток, бе? Дай тук това, тук искам да ям, бе! Къде е това тук контакти, бе? Не съм ял 24 часа, бе! Ей, тук искам да ям, тук ще ям! За какво плащам аз, бе? Ако ми изключи тук, аз какво плащам, бе? Господине, моля ви, нека да говорим спокойно в телевизия. Искам да ям, бе! Къде ма контакти, бе? Къде ма ня? Дай контакти, бе! Ей, Утио! Утио! Не му викайте така! Дай контакти, бе! Не му викайте така! Искам да ям, бе! В телевизия сме! В телевизия сме! Това не е телевизия, бе! Бе, каква телевизия сте вие, бе? Бе, каква телевизия сте вие, бе? Добре. Къде са ви смешките, бе? Къде са тия сценаристи, бе? Искам удължител, бе! Къде е удължител, бе? Дайде! Къде е удължителя, бе? Господине, сега тук няма удължител, бе! Искам удължител! Не дейте да дадете тук сега. Забранено е да съм... Питай, бе! Ще питаш ли нещо, бе? Не знам какво да ви питам. Какво питаш, аз какво ти отговоря, бе? Искам да ям, бе! Добре, включете си. Къде е удължителя, бе? Камайна, къде е тук удължителя, бе? Изкривихте скаричката. Ще изкрива на кой е тази скара, бе? На Иван. Иван? Къде е той Иван, бе? Ела тук, бе! Той ли си люптика гейка, че ще вали стак, не вали стак? Къде е то реквизитор, бе? Не заваля ли? Не ме интересува, боли му на работа, искам удължител. Искам удължител, не за една работа, искам удължител. Любче, ела тук, бе! Снимай, бе! Снимай ти ги сега, бе! Оставете го, Любче, поне. Младо момче. Кой е младо? Елата ли от хората, че не те познават? Ела тук, бе! Ела тук! Искам да ям как си закусва всяка сутрин. Искаме тук да ям! Какво направихте? Да ям! Ма какво направихте вие? Студиото е забранено да се внася храна. Сега Ванката може много да се ядоса и ще дойде да ви прасне един зад врата. Кой зад врата, бе? Ванката. Той е паляк ли, бе? Къде е тази личност, ей? Къде е този силоптик, бе? Ела тук, бе! Що лъж за времето, бе? Къде си ти, бе? Ей! Ме праснеш, ме прасне! Ела, бе, прасни, бе! Ела, прасни, бе! Не дайте така. Ела, бе! Не го предизвиквайте. Утио! Не го викти го, бе! Викти го до ме пасе, бе! Викти полиция, милиция, викти тук, ей! Не съм ял заради 24 часа, бе! Добре. За какво плаща се стойки да ни гледаме? Какво ви гледам, бе? Какво гледаме? Какво предавате, бе? Предаваме... Къде са ви смешките, бе? Пу! Моля ви, успокойте се. Не ме интересува, бе! Успокойте се вече. Това, виж сега, как ще го отворите, този буркан? Отвори го! Искаш си красничка? Не искам никакви краснички. Ети ки са ли краснички? Не искам краснички, моля ви. Няма да ям краснички. Не съм пил кафе от 24 часа, ей! Децата ми не могат да пият кафе, бе! 24 часа не са пили децата кафе! Затова си нося тук кафе, бе! Къде си направено кафе, бе? Искаме тук при вас, тук при вас! Гледам, нямате кафе в телевизията, бе, паляци! Паляци! Какво смееш, бе? Мърши такива! Сега мърши. Как може телевизия на Слави Триф да няма кафе, бе? В майката, бе! Ето, вижте, и ние сме в тежко положение. Не сте само вие, който бедствате, и ние бедстваме. Няма токи и не съм гледал ваша телевизия 24 часа, бе! Откача вече, ей! 21 век! Как не ме срам, бе? Кавали! 21 век не мога да гледаш кумбата с мешки от 19 век, бе! Звъня нищо! Ако не си плати 70 стики, ми спирате телевизията, нали, бе? Леко. Вие сте по-как? По-леко? Леко се не усереш. По-леко? Вие не се усерете? Кажи, като толкова. Платиха ли, бе? Платиха ли, бе? Като за Бог да прости. Мисля, че направихте достатъчно и вече е време да си ходите. Ванка, моля те, ела да ескортираш нашия гост. Ела тук. Изведи го, моля те, защото това не се търпи вече. Къде да излизам, бе? Ти ли ще ми кажеш, бе? Що излага за времето? Що излага ти за времето? Бозане! Защо? Ти на мен ли ще налиташ, бе? На мен ли ще налиташ, бе? Какво? Какво си ядоса, бе? Като синоптик, що не каза за времето? Чакай, ще ти кажа за какво. Не ножа, не ножа. Не бери ножа, Ево, приша за коли, бе! Не с ножа.
Що не каза, че има сняг, бе? Айде, излиза. Защо не каза, че има сняг, бе? Ти се смееш с такова, бе? Смееш да заяждаш, бе? Не съм краси, бе. Това ще го купиш. Ще го купа, що не купа? Ще го купим гени. Ще го купим гени, що го купа аз. Ще го купиш, защото ти го вчупи. Аз съм го взимал под найем. Сега ще го платиш. Нямате пари за една скара ли, бе? Нямате пари за една скара ли, бе? Аз си ще... Какво ще имам, бе? Пари ли няма за една скара, бе? Ай, довиждане! Аз ще кажа довиждане. Аз ще не сигнали да излизаме да се излагаме повече.